Най-уязвими са деца от забавачките и училищата, както и хора над 65 години с хронични заболявания. Тези инфекции се лекуват с антивирусни препарати, а към антибиотик се прибягва само в периоди на осложнение. При сезонните вирусни инфекции може да не се взима антивирусен препарат, а да се премине само към така нареченото симптоматично лечение. Това са антипиретици, аналгетици, прием на достатъчно течности, почивка и избягване на физически натоварване през първите 3 дни. За да се предпазим, е необходимо да избягваме контакт с болни, както и да не посещаваме места, където се струпват много хора. Силният имунитет е от изключително значение, за да останем здрави. Добър начин на живот, редуване на труд с почивка, правилно хранене, достатъчно сън и прием на доста, вече има на пазара, имуностимулиращи препарати, има на растителна основа и други, които са с доказан антивирусен ефект. До края на ноември може да сложим противогрипна ваксина, но тя не може да ни предпази от друг тип инфекции. Една инфекция, ако до 3 дни не тръгне на обратно развитие, така наречено, когато симптомите намаляват и човек се чувства по-добре, след третия ден е твърде голяма вероятността да настъпи осложнение. Така че самолечението би следвало до третия ден да бъде прекратено. Осложненията могат да бъдат много и зависят от това дали пациентът страда от хронични заболявания. При дихателни и сърдечно-съдови заболявания болният може да развие бронхопневмония и синуит. Осложненията по-рядко засягат сърцето и отделителната система.